Добре дошли в моя канал! За днес една интересна рецепта за пилешки кюфтенца в сос от синьо сирене. Вижте как се приготвя. Избираме бяло месо от гърдите, което е половин килограм, и го слагам в блендер. Слагам също така и малко кромит лук. Допълвам вкуса с целина. Трябва да се посоли и слагам едно яйце. Сега, за да добавя малко мазнина, използвам краве масло. Допълвам вкуса с чесън и за да се уплътни каймата, добавям галета. Всичко това се мели с кухненския робот. След това, много лесно с намаслени ръце, правя малки топчета. Тези кюфтенца са здравословни и ще ги изпека във фурната. Затова ги нареждам в керамична тавичка, но за всеки случай, ако ползвате друг вид покритие, сложете хартия за печене, за да не залепне. Трябва да затоплите фурната до 180 градуса. Така, оформените пилешки кюфтенца изпичам за 25, максимум 30 минути. И сега, виждате как изглеждат изпечените кюфтенца, те не променят много външния си вид, не са като пържените, но това не е проблем. Време е да покажа сос с синьо сирене. Ето това е ножа, с който се реже най-лесно мекото синьо сирене горгонзола, което е и моя избор. Трябва да се махне кората, която нагарча. След това режа и загрявам прясно мляко, за да разтопя синьото сирене. На бавен огън изчаквам за 1-2 минути сиренето да се стопи. Добавям малко сол. Ето така изглежда вече почти готовия сос, но той все още не е плътен. Затова в 3 супени лъжици студена вода слагам една лъжица натурално нишесте. Разбърквам и сипвам в соса. След като заври, той е достатъчно плътен. Накрая тези вкусни апетитни пилешки кюфтенца ги слагам в чинията и поливам със соса. Декорирам с листа от салвия, позната още като градински чай. А сега може да видите и рецептата за това ефектно ястие. Добър апетит! Пилешки кюфтенца в сос от синьо сирене. Необходимите продукти: за каймата 500 грама пирешко месо от гърди, половин глава кромит лук, 2 стръка целина, 1 скилитка чесън по желание, 1 яйце, 1,5-2 супени лъжици разтопено масло, около 30 грама, 1 кафена чаша галета, 1 чайна лъжица сол, черен пипер по желание. За соса 80-100 грама синьо сирене, 250 мл прясно мляко, 1 чайна лъжица сол. Начин на приготвяне: смиламе продуктите за каймата. Оформяме кюфтенца, които печем в намаслена тавичка на 180 градуса. Приготвяме соса. В загрятото прясно мляко слагаме парченцата синьо сирене. Разбъркваме на бавен огън, докато сиренето се разтопи. Посоляваме.